500 км плажни ивици. Над 20 000 кристални езера и гори, които сякаш протягат иголисните си корони, за да погаделичкат хоризонта. Най-вероятно така украинците биха описали родината си, ако ги помолим да използват само едно изречение. Иначе красотата и културното богатство на Украина заслужават много изречения. Това е най-голямата страна в Европа, а според Travel's Digest е и дом на най-красивите жени в света. Ако някой тръгне да спори с украинец по този въпрос, те често му отговарят само с две думи – Мила Йовович. И разговорът много бързо приключва. Ако обаче срещнете някоя изумително красива украинка по улиците на Киев, не се усмихвайте и не я заговаряйте. Хората там спазват социален етикет и дружелюбните срещи с непознати не са част от него. А и ако така или иначе сте в Киев, по-добре посетете Киево-Печерската ларва – един от най-големите и най-красиви православни манастири в света. Построен в гористите склонове на река Днепър, неговите златни кубета и камбанарии са едни от най-ярките символи на Киев. Ако преминете през детайлно орнаментираните му врати, ще се отзовете под огромен купол, обрисуван с цветна мозайка, която проблясва от шарените слънчеви лъчи, прокраднали се през витражите. Най-вълнуващото там, обаче, не са стенописите и камбанариите, а мистериозните пещерни тунели, които се намират под манастира. Те датират от 11 век и дори до ден днешен не се знае колко са дълги или на къде точно водят. В Киев също се намира и най-дълбоката метростанция в света – Арсенална. А в Кривий Рог можем да се надъхнем на едно друго чудо на градския транспорт – метро-трамваят. Това са подземни трамвайчета, които пъплят под града в тунели, които украинците прокопали по време на войната, за да крият самолетите си от бомбардировки. Освен всичко това, Украина е и една от страните с най-разнообразна природа в Европа. Тук можем да намерим както километрични плажове, така и заснежени склонове, плодородни ниви и реки с стотици бързеи. Може би за това и страната е вдъхновила едни от най-гениалните композитори в света да пишат безспорните си шедьоври тук. Именно в Одеса Едуардо Ди Капуа написва «О соле мио», а «Съмъртайм» на Джордж Гершуин и Ела Фицджералд е по мелодията на украинска приспивна песничка. Какви други вдъхновяващи природни красоти и обичаи крие Украина? Останете с отблизо и ще разберете –